Когато дойде пациент във вашия кабинет с подобен проблем, казва ви, например, не мога да спя, чувствам се много тревожен, не се справям с част от задълженията си, вие какво го съветвате? На първо място да промени начина си на живот, да забави темпото, ако мога най-общо да кажа. Незаменими хора няма. Да стане малко егоист, да мисли предимно за себе си, защото ако иска хората около него да са добре, на първо място той трябва да е добре. Да да осмисли ценностната си система, да приоритизира наистина важните неща. Другото нещо, което съветвам пациентите е да правят по-чести разходки, особено сред природата. При първа възможност да излизат извън големия град, да се срещат с приятели, да открият своето хоби. Много помага медитация, различни практики дихателни, музикотерапия и въобще такива неща, които могат да заредят човека приятно. Правя комбинация с шуслерови соли. Може би сега тук медикаменти също могат да бъдат предписани. Подходът е винаги индивидуален. Той не може да бъде еднакъв за всички случаи, за всички пациенти. Но аз правя една комбинация с шуслерови соли като за начало. Започвам с петица, седмица и двойка. Как действат тези соли? Защо точно 2, 5 и 7 подбирате в тази ситуация? Шуслерова сол номер 5 е основната сол на нервната система и психиката. Затова винаги започвам с нея. Тя е калиева сол. Балансира разпределението на калия вътре и извън клетката, което е много важно, за да функционира правилно нервната система и мускулатурата, в това число сърцето. То е мускулест орган. Отделно шуслерова сол номер 5 енергизира. Тя води до производство на аденозин трифосфат. Да кажем за хората, че това е енергийната молекула за всяка една клетка. Благодарение на солта се повишават нивата на лецитин. Той пък е важен за нервната система и паметта и отделно влиза в клетъчната обвивка на всяка една клетка в човешкото ни тяло. Действието на шуслерова сол номер 5 се подпомага от шуслерова сол номер 2 и от шуслерова сол номер 7. Лично аз, когато назначавам тази схема, петицата я давам сутрин и започвам с малко повече таблетки, от порядъка на 4-5. Таблетките могат да се смучат под езика, могат да се разтварят и в малко водичка и да се изпиват. Двойката я давам сутрин, да кажем 2-3 таблетки. Седмицата я давам като гореща напитка вечер. Двойката и седмицата подпомагат за спиването и помагат при хора, които имат нарушение в съня. А при хора подложени на стрес, един от най-честите и първи симптоми е именно безсънието. Можем ли да използваме тази комбинация от шуслерови соли, например при често разпространените състояния като бърнаут и паник-атаки? Да, комбинацията спокойно може да бъде използвана при тези ситуации. Там има едно непрекъснато усещане за емоционална неудовлетвореност. Хората работят, раздават се и не се чувстват достатъчно мотивирани, т.е. има едно прегряване. Има въпросници, на които пациента може да отговори. Въпросите са 10 на 15 във въпросника, те са елементарни, някои от тях могат да ги спомена, като например, виял ли сте на работното си място, чувствате ли се удовлетворен, нищо страшно няма във въпросника. Когато пациента отговори с да на някои от въпросите, е редно да се обърне като за начало дори и към личния си лекар, който може да го насочи по-нататък какво да предприеме и прави. Но солите са напълно безвредни, могат да се използват дори от нулева възраст. Каква дозировка препоръчвате, ако става въпрос за бърнаут синдром или паник-атака? Тя същата ли е като по принцип, ако човек е изложен на стрес? Сега аз винаги започвам с около 5 таблетки на прием. Седмицата може да бъде и малко по-висока като дозировка. До 10 таблетки няма никакъв проблем да бъдат разтворени като гореща напитка. Благодаря ви, доктор Георгиева, за тази полезна и практична информация. Моля.